Кой бе, Кире? Кой Кире? Кире бе, Леля Тянка. Не ги знам. На Бонка бе! А, Искал да вземе номера от мене на Гошо, да се обадят, да се разберат. Да идат тук в Ертаком на хотела и 200 лева да му даде за един час. Аз викам, оправете си, викам, ети номера, викам на Гошо, оправете си. Ма викам, Гошо не е малумен, викам, няма да тръгне, викам с тебе. Ако е, викам, за наркотици, викам, за такива работи ки тръгна. против Гошо ми думаш цел ден и па искаш да идиш при Гошо. Гледай какъв лицемер си, бе, педара. Няма да ида при Гошо, това ти е ясно. И он не те иска, Това е, не че- те иска. Фани Куро, не те иска. Аз знам, че не ме иска и аз няма и да ида. Еми тогава, като не те иска, какво се буташ на Курмо, бе, педарас? Ами така да е. Аз няма и да ида. Не, ти искаш Куро да му лапаш. Ке лапаш Кур вече, няма Кур. И какво исках да те питам сега? За Спешо какво стана, бе, там къде напри интригата и се покарахте миналите месеци? Нали, он е букук ли, че меро букук? И оти, бе, топаха е букук, Ама ми не, викаца. аз ки му казвам, викам, ще не ми прави, викам, тук лицемерски работи, викам. Ой, аз ки си измъчен. Йой, какви ли семерски работи е плюл, аз не помня какво беше станал, някаква интрига беше направил, там ми викаш. Васька е била, Гошо бил наркоман, Гошо бил машинкаджия, ние сме били букуците и аз защитавам нашите. Ага. Вика, и ти си вика букук, вика, като те. Викам, Данило, викам, кажи му, викам на мъжоте, викам, с мен да си нема работа, ти са пределците са от тук. Ти... На Джемал, викам, сино му държи, викам, нашо момиче, от предел махала, викам. Да не то, викам, пределцики си ебе мамата. Васька долу знае, че аз съм от пределци. И така ли? Че не те чух аз нещо правил в стаята. Как си му казал за пределци? Как си го заплашил? Я ми кажи па. Как е станало изобщо въпрос на това, бе, брат? Комба, ти па не мога да разбереш. Добре, кажи го па, брат. Казал си за една... Чуй ме, чуй, слушай. Да. Комба, слушай. Дик иска да ме ебе. Аз така ти правя. Кажи ми сега, Пешо, какво ти е домал и ти кога си му казал това нещо? Значи аз излизам от нас, от къщата. Майка ми беше казала да ида да вземат цигари и какво беше? На мен е едно кафе и на нея едно млеко. От всека сутрин това правя. Това си пиеме и си правим обед. Докато се разсънеме, докато таком да им навършиме работа. И майка ми извъни по телефона, вика, от се забави, бе, вика, майко, къде си? Аз викам, бе, тук при Мария съм, викам, правя си му обед. Викам, не съм пил, викам, бира, викам, спокойно, викам, идвам, викам, нагоре, викам, качвам се с кафето и с млекото. Аз ще сънен, аз още мозъка не мога да ми почне да работи. И Петро си излиза и вика, то почта мангала, вика, да бесува. На мен така ми вика. Викам, Петрос, с мене, викам, не се заяжете, викам. И че ме интересува, мерили сте. Аз даже и с шерифа, оня ден говорих с шерифа и му казах, шерифе, предупреди ги, взет ти и щерка ти, с мен да си немат работа. И шериф шо мълчи? И му казах, шерифе, ваза е як в момента, че майка ми и брат ми всичко си оправят документите. Викам, вие ме бахте майката, викам на тия хора, бе. Ти знаеш ли как са ги преебали, ако ти кажа тази цялата истина? За какво да не пия, за какво да не се ядосам да ги правя улови? Ако кажи ми сега за това, къде сте седели с Пешо, направил интригата и ти си го заплашил за спределци там. И аз му каза, викам, внимай, какво правиш? Да? Не бе, брат, цитирай как е започнало, как е станал разговор и ти кога го казваш това. Кога да бе? Спирам ли, ако ви е толкова да спирам? Ти Никита